Добър вечер! По темата Възможното невъзможно ще чета текст на Паулина Петрова. Паулина, къде си? Ехо! Сори! Който се казва Бонджорно. Сезонът е лято, денят понеделник, часът към обяд. Времето е слънчево, статусът ми травалинг, неизменната посока е Варна. Очите ми вече са пристигнали, сърцето и то, а мислите ми даже се връщат. Ох, нещо ми влезе в окото. Не, не едно нещо, а няколко. Черен мерцедес, вдигнат капак, двама мъже в бели бермуди, тревожно махане. Десният ми крак избира да спра и скача върху спирачките. Вече карам назад в аварийната лента. Тревожното махане тича към мен. Ето го, стигна. Бонджорно, поздравява ни ведро. Бонджорно, поздравявам с усмивка и аз и си мисля, втасахме с той италиански. Аз от Беларус, понимаеш? Понимаю, улекна ми братушка е, мисля си и ще се разберем. Кажи какво си го закъсал. Аз тука командировка. Мой баща работи във Варна, но ваша банка не принимаят наши денги. Размахва някакви банкноти. Ето боклук. Прави жест, че ще изхвърли парите в полето до магистралата. Няма пари за бензин. Имаш ли маркуч? Мога да ти дам бензин. Имам, но не може. Има сетка там. Понимаеш? А, сетка. Понимаю. А как ще стигнеш до бензиностанция, питам. Аз има 2 литра бензин, но няма бензин да стигне до Варна при мой баща. А карта нямаш ли? Кредитна карта? А, няма. Е, как е възможно в днешно време, във времето, в което банките притежават всичко, дори и пресата ми за коса, този човек да няма банкова карта? Няма нищо невъзможно, обади се другия глас вътре в мен. Може би човечетът е твърде беден, за да има. Е, как си тръгнал така, бе, човек? Попитах аз по-скоро себе си, отколкото него. Ами как? Повдигна рамене той. И мои дети там, в кола. Помаги, пожалуйста. Решавам да му дам 10-20 лева, та да си сипе бензинец. Бъркам в чантата, но там има само по 50. Нищо, вадя 50. Бонджорното ме поглежда с усмивка, малко разочарована усмивка, клати глава, но взима парите и казва: ета недостатъчно, не стигат! Поколебавам се за миг. А колко ти трябва да стигнеш до Варна? Е, сколько? 150? Я тебе мое кольцо дам. Ета масивна, 20 грам золата. Казва той и ми подава някакъв пръстен. Не ми трябва твоя пръстен, връщам му го. Замислям се аз. Ако му дам само 50, дали някой друг въобще ще спре? И ако спре, дали ще има достатъчно пари, за да му даде? И какъв е смисъл да му давам 50 лева, ако те няма да свършат работа? Вадя още 100 лева. Децата, неми до момента, се възпротивяват на решението ми да дам 150 лева на този нещастен човек и биват сразени от укорителния ми поглед. Подавам му парите. Ето, заповядай. Той ги взима и хвърля пръстена на предната седалка. Аз му го връщам отново. Не ми трябва пръстена, вземи си го. Объркването му трае само миг и той пита: а можна дадеш мне еще 350? Я верну тебе 500 евро, когда пристигну Варна. Честне слово! А, много нахален ставаш. Айде, взимай тези и поживо поздраво. Потеглихме без да се бавим вече. Мамо, не трябваше да му даваш на този пари. Ами, деца, и аз имам чувството, че ме измами, ама... На 500 метра виждаме друга спряла кола в аварийната лента и аз се опитвам да разведря обстановката. Дали да не спрем да му дам и на тоя 150 лева, деца? Децата се смеят.
Малко по-нагоре отбивам в петрол, за да видя дали онези ще спрат да зареждат. Ех, майка му стара, можех да ги дам на някоя баба. Гризе ме съмнението. Никой не дойде да зарежда. Надявах се да има обяснение, някаква причина да не дойдат да зареждат веднага. Но все пак трябваше да призная пред себе си, най-вероятно са ме излагали. Изложих се пред децата. Авторитетът ми на човек с опит отиде на кино. Но аз съм оптимист и търся позитивното. Ще се опитам да извлека поне някаква полза от случката. Само преди няколко дни голямата ми дъщеря на 10 години си беше чатила с непознати в чата на Clash of Clans и ме убеждаваше колко добро било едно момиче от чата. Аз не бях в състояние да я убедя, че това момиче може въобще да не е добро, а може и въобще да не е момиче. Дъщеря ми обаче упорстваше: «Момиче, тя така ми каза!» В тази връзка въздъхнах дълбоко и подех. Ето, деца, научихте един ценен урок за това как никога не трябва да спирате на непознати, никога не трябва да разговаряте с непознати, никога не трябва да вярвате на непознати. Защото един човек може да изглежда в нужда, нещастен или много добър, а в същото време да има коварен план за това как да се възползва от вас. Този път дъщеря ми не възрази и аз се почувствах компенсирана. 150-те ми лева не бяха отишли на празно. Толкова струваше един нагледен и особено важен урок за моето подрастващо дете. Спираме на ОМВ, зареждам, пишкаме, купувам по един сандвич, който дребосъците хапват на крак и отново се качваме на магистралата. Те са много превъзбудени и не спират да говорят за измамата. Забранявам им коментарите на тази тема и тъкмо когато се обръщам отново с лице към автобана, виждам в аварийната лента едно – черен мерцедес, две – сдигнат капак и три – двама души с бели бермуди и бели блузи с къзръкав да махат тревожно. Това са те. Същите, казвам си. И отново проявявам завидна тъпота. Решавам да спра, за да им кажа, че знам. Спирам. Този моят човек тича към колата, но на 50 метра от нас забавя ход. Познаме. Все пак се доближава. Вероятно храня надежда, че може да измъкне някой друг лев. Аз се усмихвам широко и размахвам приятелски пръст към него. Ти ме излъга, да знаеш. Казвам му, сякаш е възможно да ме излъга без да знае. А, чакам тук мой друг, мой приятел. Какъв приятел чакаш с отворен капак? Ти ме излъга. Мъжът се затичва към колата си и бърбори неразбираемо. Единственото, което успявам да доловя от това бръщолевене е Аллах. А, и Аллах наказва, да знаеш. Подвиквам отново с усмивка и размахвайки заканително пръст, без въобще да имам намерение да си отмъщавам. Потеглям наново, олекна ми. Сега вече знам със сигурност, че са ме измамили. И те знаят, че аз знам. Пито, платено. Историята обаче не свършва до тук. Само магистралата свърши. На 500 метра от мястото, където се разделят пътищата за Варна и Русе, в насрещното платно виждам спряла полицейска кола. Аз съм отговорен човек, не мога да подмина така. Ако има и най-малка вероятност, благодарение на моя сигнал, друг да бъде спасен, то аз съм готова да си призная. Спирам в отбивката, казвам на децата да седят кротко и пресичам. Усмихвам се гузно на двамата униформа и започвам. Извинявайте, аз да си призная за една глупост, която направих. Те ме поглеждат в очакване. По-нагоре на магистралата някакви хора бяха закъсали и ме помолиха да им дам пари за бензин. Злато ли ви продадох? Прекъсват ме в един глас полицаите. Предложиха ми, но аз не го взех. И колко пари им дадохте? 150 лева. Е, момиче, как можеш да направиш такова нещо? Да дадеш на непознати 150 лева? Ми, стана ми жал. Исках да дам пример на децата, че трябва да помагат и... С деца бяха, нали? Прекъсват ме отново служителите на реда. Те и деца качват в колата си. Румънски цигани. Това правят по цял ден. Докато един я остава с мен, за да ги спре, ако случайно минат, другият пали колата и тръгва да ги търси. И пръстените им не са истински. Докарали са ги на цвят и на тежест.
но струват по 2 лева, продължава полицая. Ама и ти си забой, момиче, кара ми се. Сама жена с деца, защо спираш? Никога не спирам. Когато съм сама с децата, никога не спирам, господин полицай. Честна дума, за първи път ми се случва. Олекна ми, да ви кажа. Олекна ми. Тези хора ме разбираха. Влязоха ми в положението. Освен това, от тях научих, че не съм единствената. Имало и още пострадали. Веднъж дори една студентка им дала на тези румънски цигани последните си пари. Жал ми стана за момичето, но и някак ме стопли нейната история. Лъч надежда проблесна в душата ми. Значи, на този свят имало и други хора като мен. Не, нямах предвид глупави. Исках да кажа добри.